И здравейте, приятели, аз съм Стоуни. Днес ще работим с Cinema 4D Studio. Така, това, което днес ще правим, ето виждате, подготвя съм програмката. Ще е някакво малко по-епично изглеждащо интро. Затова нека се залавяме. Днес никой не беше искал от миналия път да направим за него интро, затова просто ще измислим. Аз съм с моето си, защото е готино. Опа. Една секунда, направихме така една грешка. Муфтова. Мол текст. Малко скромните назад. И нека започваме. Така. Имаме един текст, върху който да работиме. Предлагам ви да го сложите на 180, ако искате наистина да виждате малко по-добре и така нататък. Идете да го увеличите на 32. Айде всъщност за този текст 23. Защото не съм точно сигурен как ще действаме. И всъщност това може на 150. Ако зависи от, нали, как ви искате да си го направите. След това, което ще искаме, да изберем някакъв фонт рандом, не знам точно какъв. Има много, но затова не знам наистина, просто нямам никога на представа кой да избера. Също има... Не искам да е така, учимите не са. Това е епично. Така, имаме вече някакъв текст. Сега това, което искаме да направим, е да сложим някаква платформа под него. Само е тук едни 2 нули, само още 2 нули. Имаме и платформата вече. Нагласяме, така че да ни устройва нас. Така, сваляме. И тук и го бендват. Опа. Една секунда. Не трябваше да го бендам. Как си да е? Изтриеш, бе? Да, ще го изтрия. Това, което след това искам да направим е... Какво? Добре да започваме вече само така. Първо ще е добре, ако направим нещо от сорта на стена, затова този път ще ми трябва... Може пак с Paint да го направим, сега ми дойде една извратена идея. Може просто да вземем да го увеличим като ето така и с Rotate Tool да го сложим и да го направим ей така. След това вземем Move Tool и го правим за Stone Miner. Доста добре се получи, а тук може вече да сложим наистина Bend Tool и да го прикрепим към това. И сега вече това мога да изтрия. Така. Нека го сложим тук, за да се синхронизира. И вече може да започваме с цветовете. Днес ще работя с някакви симпл цветове, нали няма да... Всъщност сега това, което може би ще е добре да направим е да копирам текст и да го пейсна, за да имаме два текста. Все пак ще правим готините да ефекти, ще ни трябва два текста. Правиме първо един сравнително по-малък, една секунда само да направим по-малък прозорец, ще го направих на фул. Правим един сравнително по-малък, отиваме в Color и избираме какъв Color да е. Аз искам да е светло червено с Reflection на 15% и нищо друго не пипайте. След това правите тук, идвате в Color, избирате черно и идвате в Transparency и го пускате 48, 49, че е добре. Идвате така, правите задния текст така, този така и го нагласите. Така че този да е в Basic, да отидем не на цвета, на самия текст. И да го направим този 140. И нека сега го нагласим така, че вижте, сигурно не ми качвате дрифта точно в момента.
момента, но нека Quick Render. Искам да го нагласа така, че да изглежда 3D. Но червеното ще трябва да дойде отпред, за да изглежда по-реалистично. Нещо от сорта на... Много е трудно. Това път трябва тогава да е 145. За да са малко по-равни. Не черното е. Другия текст. Окей, за сега ще скрием един от текстовете. Не този. Не този. Ще го нагласим ей така. Я видим сега. Добре, черното е още малко. Ето. Е така е перфектно. Quick Render. Добре. Добре, изглежда. Харесва. Това е сега, като се замисля, мога да го дигнем също. Добре, още на 0. И Quick Render. И горе-долу да става. Сега може да качим малко платформата. И не знам. Не така всъщност ще оставим. И след това какво правя? Да сложим Light, ако искате. И да го сложим така, че да има някъде сянка или аз не знам. Примерно тук може да има. Или над него, за да изглежда, или пък под него. Не знам. Има много начини. Добре, ще го Quick Render. Не изглежда яко. Този път няма да имаме нужда светлина. Това, което сега ще добавя е, ще добавим един Explosion FX. Той в момента няма влияе на нищо, защото все пак не е, нали, активиран още. И сега горе-долу имаме някаква стена там и така нататък. Сега направим пода. Сложим един Reflection на 15%. И цвета на пода ще е черен. Ще е най-добре. Е така, ако го сложим. И я видим сега Quick Render. Добре, епично стана много готино. Сега горе предлагам да е бяло, обаче, за да стане, нали, някакво епично наистина. И да е малко по-висок. Е така, да е на 19. И да е светло бяло. Ето. И това ще направи някакъв епичен ефект. Така, готино изглежда. Адски епич. Но... И днеска сега да направим това, което наистина трябва. Да дойдем в Lights, в камера. Отиваме в камера, Scene камера с камера. И вече мога да започваме нашият филм, който искам да започва и... Не, искам да започва отгоре, примерно. Е така отгоре. Тън, тън, тън. Е така мога да започне, да. Не, някой такова. Тън, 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 тън. Окей. Нека започнем. 3, 2, 1. Цъкате тук първо. Тук да. Идвате на 50 кадъра. И давате. Виж. И давате. Тън, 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 тън. Тън, тън, тън. Окей, това не се получава. Секунда, една секунда. Обръхме тук едно нещо. Забравихме една идиощина, която трябваше да се стане по-близо до това, за да може... Гледайте сега как го скролнах. Фейлнах. Окей, как те? Започваме. Така и... 3, 2... Цъкате това. Тията на 50 кадъра някъде. И... Тън, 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 тън,
Окей. Тията някъде 80, 90 някъде. Окей, как сте? Идвате тук, нали, да виждате 400. Айко мило. Не, аз съм го направил мак за 90. Тук трябваше да напишете 400, извинете. Не ми слушайте идиощините. 400 F. Отиди сега на 110 някъде. Премести малко камерата. Така. Отивам на 150. Отивам на 159. За да изравним. И вече някъде да речем нещо като част от финала. Идва на 180. Прикачвате Explosion FX на Mode Text. Ето така. Така вървите. Така. Окей. Окей. Отиваме на 0 и нека изгледаме филма. И бум. Идеално. Като куче. Така че фреймовете там не сме записвали, но предлагам, че може, когато свърши реално филма, той свършва на... Той свършва на колко кадъра? 159. Тук това, което би ви предложил на 179. Тук това, което би ви предложил е слагате тук, слагате MoGraph, MoText, идвате тук, качвате го, слагате същия цвят, копирате, пействате, идвате тук, слагате малко по-рефлектив цвят, всъщност малко по-нерефлектив цвят. Този да е с черното, това с червеното. Някой рендернем само да видим за какво става дума. Wait a fucking second. Не. Пеню. Никога не разбра. Не става така, куче. То е, защото да. Значи, как си да е някакъв рандом текст, тук може да сложите презент или нещо така. Примерно така мога да продължи обаче анимация, сложите на 213p. Да речем, че искате пък и още някакъв ефект. се сещам точно за какво говорим, но нещо, не знам. Делитваме Explosion и на към 240 всъщност. Идва нов Explosion. Stone Miner изчезва и на 274. Върни, и на 274 адваме нов Explosion и той унищожава изцяло и другия Stone Miner. Ето. Окей, само да трябва да си отиваме на това. И мисля, че този път няма се получи, знаете ли, май фейлнахме. Това се получи всъщност найс. Окей, това е яко. Окей, това е супер епично, не знам дори как го направих. Аз съм някакъв нова към Cinema 4D и затова го изучавам с вас, но ми става интересно. И окей, видяхте какво направихме. Направихме, беше интересно и subscribe за още кучета. Чао!